Тук е сратка, която най-накрая се намери, слава Богу. Оказа се, че е била завряна в някакъв шкаф в студиото. Тук е сратка, ще ви говорим за една игра, която не е съвсем игра, а която е направо като книжка с вицове, бих казал. И също колкото странна е принесено връзката между мен и Радка и Радка и Next TV като цяло, и Радка и гейминга като цяло, също такава е взаимовръзката между отделните елементи на тази игра, която всъщност се появи първо за Xbox One и неговото странно Kinect нещо. Нали, знаете, Kinect с една камера, която още трябва да разчита движението, ама не успява като хората винаги, която задължително пробутаха заедно с Xbox One в комплект и заради която имаше там едни скандали, че се опитват Microsoft да ни следят. Изобщо филмите бяха големи. Точно сега преди E3 се подсещаме за филмите от предното E3 и така. Във всеки случай, играта е D4, Dark Dreams Don't Die, и напълно в синхрон с нейната изтрещялост сме направили, моя милост, едно изтрещяло ревю, на което се надявам да се позасмеете поне 2-3 пъти. Тъмните мечти не умиргат. Не, не става така. Трябва да се измисли нещо с 4 дъта, че да има смисъл от превод на заглавието. Допускам, че в духа на фимовите преводи, ако тази игра беше локализирана у нас, щеше да се казва нещо от сорта на драматични диваци, дето дрънкат, или дебела дама ден са диско. Пример. Шегата на страна, колкото ме етапи да си правим си, че гениалното въртене около свещената четвърта буква от азбуката, с която започва дори моето име, дадено ми от моите достойни и добродетелни родители. Уф, не мога се спра и това е. Ама ако и вие поиграете малко D4 Dark Dreams Don't Die, и вие ще сте така, ако не е по-изтрещели. Защото тази игра е напълно изперкала. И това не е нищо необичайно, като се има предвид, че главният ум зад нейното осъществяване е онзи японски дизайнер, чието име никой не помни, защото той сам предпочита да му викат Суери. Ми окей, така ще му викаме, какво толкова. D4 се появи първо за Xbox One и неговата драматично неизползваема Jaja Kinect, и геймерския народ бързо изгуби интерес към нея, заради което издаването на по-нататъчни епизоди беше преустановено и я получихме вместо това за PC. Обикновено, когато буклукът на Xbox се материализира в Steam, пожива доста по-голям успех и тази игра не е изключение от правилото, установено от шедьоври като Alan Wake и странни, но все пак залибяващи геймки като Dead Rising 3. Да видим сега за какво се дума в тази читкалка. Ох, дидо дебелак, долен дребнав, спри се! Оф, добре, май се поукопитих. Та в D4 наша милост е детектив. Отново да. От Бостън. Уф, слава богу, поне тук са ни пощадили, който се казва Дейвид. И пак! Янг. Та неговата съпруга бива убита в някакъв неопределен момент от миналото и последните й думи са: намери Д. Ама не Дъто, не мен, ами някой си с Д. Или нещо си с Д. Нашия пич напуска работата си в полицейското управление и посредством суперсилата си, която е да пътува във времето и да преживява чужди спомени чрез ваната си и предмети, наричани мементота, тръгва да издирва какво, кой или как е това Д. Това става в задължителната компания на една бяла котка с червена панделка и разноцветни очи, която просто чучва някъде из спомена и не прави нищо, освен да продава предмети. Но и до там ще стигнем. Сезон 1, както озаглавена Steam версията на D4, съдържа 3 епизода. Пролог и 2 спомена, които ще задържат вниманието ви около 4-5 часа, след което ще трябва да чакате да излязат още. Кога ще се случи това и колко ще се общо, казва ли ти някой, смееш ли да питаш. Затова да видим как се случват нещата. Влизате в спомена и разследвате. Геймплейно това става по начин подобен на този в The Walking Dead, например, с тази разлика, че тук има талента за издържливост. Всяко действие, различно от ходене, отнема някаква част от нея, а ако падне до нула, се връщате в апартамента си и после на последния чекпоинт. Издържливостта се възстановява чрез храна и напитки, които можете да намерите из нивата или да купите от двете възможни котки. Едната, за която вече ви казах, или другата, жена на име Аманда, която се мисли и се държи като котка и живее в апартамента на Дейвид. Яко, а? Ако този образ обаче ви се струва чудата, значи просто още нищо не сте видели. Всяко създание в тази игра е като излязло от лудницата в произволно аниме. Имаме зловещи, застрашително висок лекар от афроамерикански происход, който много обича да крипва хората и да издава звуци с вилица и нож. Ще срещнете и параноясала женица от типа типична американка, която много силно се притеснява, че буря ще свали самолета, на който се намира. Очаква ви и фешън дизайнер с още по-фешън очила и прическа в формата на особено неприятен на вид зелен сладолет, който твърдо вярва, че пластмасовия манекен, който носи със себе си, е жив човек и негов партньор. И това, вярвайте ми, е само началото. Още нищо не знаете. Ситуациите, в които Дейвид изпада по време на пътешествието си в търсене на Дъто, са толкова изпекали и странни, че дори нямате време да се опитате да ги осмислите. Чаровният шарен нонсенс просто ви залива на талази и каквото
и да правите, не можете да си го извадите от главата дълго след това. Чатпад, като активирате някакво събитие, ще изпадате в екшен сцени, които са доста подобни на тези в игрите на Quantic Dream и горе споменатия The Walking Dead. Натискате бутоните на джойпада или правите движение с мишката и се оценява точността и бързината ви. Вероятността да изкюпавеете и да не успеете да минете някой от тези обаче е минимална, понеже принципно са мислени за Kinect, а с мишка е значително по-лесно, отколкото с ръце срещу камера, която засича каквото си иска. Иначе самите екшен сцени са нечовешки. Как ви звучи, например, Home Run с бейсболна топка в лицето на наркодилър с изкуствено око, изпълнена обаче не с бата, а с изкуствен крак? Казвам ви, нищо не знаете. Графично D4 изглежда добре, като единственото ми измрънкване е липсата на опция за анти-алайзинг в менюто на играта. Наложи ми се да го включвам от контролния панел на видеокартата, понеже единствената реална опция, която ни се предлага, е смяната на резолюцията. Толкус, ако щеш. Иначе cel shading-ът е между по-добрите, които съм виждал в игра и пасва идеално на атмосферата и тоталната липса на смисъл във всичко случващо се на монитора пред вас. Ако щете, вярвайте, ама играта си прави майтап дори с графиката си. Не, казах вече, нищо, ама нищичко не знаете още. А и аз няма да ви кажа повече. Пък, за да ви е гадно. Ако искате да разберете, ще трябва да я разцъкате. Така или иначе има разпродажба в Steam, сега ви е паднал. Аз бях дебелия, дългокос, досаден, демократично демотивиран Диктор Дидо, а това беше нашата дисекция на джитката D4 Дидо джвака дъвки денонощно. Next TV продължава.